Ще опитаме да спечелим игра. И ако хареса видеото, лайквайте и сабскрайбвайте. Нека да продължаваме с играта. Така. Що не сме на ранкет? Нали само на вода. Да, за. Не бе, да е тук. Направо да е опара, да е, те са слаби. Не, да е тук. Така. Аз кача мен това оръжие. Ето па, верно ли не е рефън? Човек? Деца го направя. Той къде бе? На едно? Да. Как ги пи абсолютно всичко. Но той па най-смотано той съм ги по това. Нещо. Браво! Метнах на бавно това. А той има също. Патрони. И както аз му викам патрон даш. Само пътата. Къде сте? Ти къде си, Лан? На мен. 28 във въздуха. 34. О, бебе, готово е супер. Във На въздуха. мен са двама, Видях. Идвам. Револвер са там. Пича ме би през стената, не знам как. Не, беше башка. Аз ще ги отсъдя ли някой път? Еба си има. Човек до мене? Тук. Вот, чух, че има човек. Не знам. Във въздуха някъде. Не, там. 30. 30. 47. 31. Найс. Вижка ги, те са двама. И ние сме двама. А те са слаби. Чай, че съм на едно. Ти меките попвай, аз ще те защитавам. Ай, ще защитам аз. Ще защитам аз. Кракнат? 30? Не знам аз кракнат. Кракнаха, ама не как. 62. Тук има някой. Стрелят ме с снайпер от някъде. Там. Нямам патрони. Аз срещам тия тук, защото те се бият с друг. Какво? То ме лантапна. Революция в пич, какво чакаш? Да ма се живиш. Бегай от тук, бегай. Хора. 10 секунди, 8,
7, 6, 5. Дръж си страните това. Добре. Аз се първо изчезвам тук. Че то ме лампата с помпата. Ето трябва да набил хъска. Какво намерих току-що? Non-player играч. Добре, безплатен кил. Thank you. Няма как. Идвай при мене. Имам безплатен кил. Йей! Фри кил. Защо? Брат, те са по-лесни на ранкет, бе, честно ти кажа. То понякога е така. Ние толкова не стоиме в ранки, бе. Трябва да бъде това. Ти в ранкет, в кой ранг си? Платиням вече 3 бита. 91, 31, 61, да. Същия безплатен кил, това бил съм. Какво са? То, дето убих, имаше 5 помпи. Как? Той трябва нещо като дава попси. Него то тук не мога да го попе. Да, не знам какво е. Тук, във видеото тук не може да се стои. Прямо сега да бъдем. Хора, ще се почерпа, аз тук ще се почерпа. И с това се почерпа също така. Има ли хора някакъв тук? Как ми замините то? Как ми замините то? Не видя си. Ето тук. Кантечка. Аз имам 2 такива. Аз го имам. Спокойно. Ама ти имаш ли това? Ти изведа. Мислих да си го купа, ама не исках. Защото чакам един, не мога да излезне, защото знам, че ще излезе. Вземем молята за мамут пистолета. Не. Даде ли го? Не. Вземем тази помпа. Вземи ако искаш това. Вземем това. Не, ладно. Да хвана към някой да бием. Или не, да е тук да вземе това. Не. И нищо не ми дава. Не, само Legendary дава. Не. Първи път ми дава Legendary такова. Тук не стои. Защо? Аз съм с картечка, даже на спамена. Само да видя кой. Няма още един кой. Вот това не е било направено. Някой лети във въздуха. 28. На къде? Тук някъде го видя. Видях. Чакай, че се изтрупах. Заби ми. На 2 са. Довиждане. Нема са, видим повече. Дано да. Ще се видим. Дет, единия дет. Рататуй. Трима са, но са двама. Какво ми направихте? Ребутвай. Добре, 16 секунди. Единия съм го оставил на 40 някъде. Хей, ти си най-хубавата помпа в играта, брат. Ето е на много малко. 3 секунди само. 2, 1, окей. Пак изчезвам тук. Добре. Има ли някъде тук? Има. Само да има хора при него. Няма да виждам. Спас! Даде ми спас. Сега ще ви изцъкам.
1 минута и ще пеем бела роза, ще се черна. Дето във въздуха? Не. Е там. 39 крак. Режкам го, само да не са двама. Видим. А не 20. Там се тръпят. Зона си, брат, довиждане. Това е Там има голям файт. Довиждане, аз идвам към тебе. Те па двама винаги. Тега. Стига, бе! Какъв е това имот? Идвам към тебе. Аз съм на 19. Мразя ви аз вас. Бързо е 2 часа, че вече няма работи. Бързо, 5 секунди. Бързо, ревайвай! Бързо, 5 секунди. Бързо. 4, 3, 2, 1. Ох. Дай нещо. И па искам. 14. Направо. Тия може преди. Дай. Как ти се думнал главата? Дай ми мид. Ела тук, ела. Ела, ще видиш каква главичка ще дам. И аз ще го избутя в главата си един шут, направо ще го съсипя. 29, малко не трябваше да страдам, защото не издадох. Аз нямам никакви пари. Шана, майко, стана ако стана. Довиждане. Аз няма как да довиждаме. Да, добре, влезе ми в запускаш. Мълчи сме. Не мога да вършвай, моля те. Дай ми на ревайвай, така отдолу. Диво да ме ревайвнеш някакси, да те знам. Ако успеш си бук. Просто ела тук долу, ела тук някъде, тук долу. Не мога, те ще ме отрепят. Тук долу влезни. Дай. Да, брат. Моята си. Това го убих по-рано в играта. Да, и аз. Еми, хора, тук ще бъде видеото, дано да ви е харесало. И от нас, бай-бай.